И здравейте, ютубъри! Днес сме Запаса. тримата мускетари. Ние сме Like Team Power BG. И Отново заедно в един клип. Да. Аз съм Син. И отново Кръско няма микрофон. Още не е купил. Значи Кръско е Воли Беар, Марти е Ката, а пък аз съм Лисин. Да. Ние с Кръско сме на бот лейн. Аз съм Мид, а пък Воли и Тимо, Джакс и Тимо са топ. Ние сигурно ще бъдем срещу Дрейвън и Аше, или Дрейвън и Воли Беар. Някой от тях ще бъде Мид. Омага ти имат Аше. Ако Ашето е Мид, просто ще направя фърст бут без проблем. Не се знае. Дали. Само мене чакате, както винаги, и Дрейвън. Да, ти си на 100, бе, Маряна. Да, току-що станах на 100. Почнахме. Кръско, купувай лонгсворд за начало. И колбички. Вече ми лага. Купи ли какво ти казах, бе? Така. Точно. Ще си направя фитнесито на... Ката разстрелям. На 30. Пак ми Аз съм на Uncated. Не знам за какво, на 25 ще го направя. Не, аз на 30. На 30 ще бъде мой. Малко лаги, чакай. На мен не ми лаги. На тебе. Омага, оптам го на 30, пък ми е на 40. Трома ферма е много танкъв. Ще билдваш леко танк и първо ще направиш фрозен малек. Нали знаеш? Айде ма. Ледения меч. Не бе, не леден меч бе. Of Dragons. Come here. Да не го оцелях. Аз тука ми заби. Така. Графиките ли се променят, бе? Ако променяли графики по време на клип? Да, бе, почти във всяко видео си променям графиките. Бах. Мога тук пантеон. Гнар е Мид. Гнар. Пък срещу мене са трима. Ще го победя ли? Да. Може би. Аз съм за тебе. Ката е по-лесна. Ама срещу нас с Кръско са трима. То път не ми лаги, аз съм на медиум графики. Сянката обаче не ми харесва. Сянката е квадратна някакси. Аз си махам винаги сянките. Що? Много са хубави. Не, мене не трябва. Опа, миньони бягай с кон. Всичко ще паш, като ти казвам, защото нахуй да правиш тъпи. Не са въжни. За какво снимам види миньони, бе? Воли тука е! Той преминава. Пуско, за какво се прави? Омага. Омага, бащи, малкото демейдж взима на таковата. Аз на... не, той на мене. С бумеранга. Пуско ми пише някакви извратени работи. Добре, малко ми лагва. На мене? Това не е от самия мене, ами от лага. Не, човек, аз го наточих целия. Аз ще го направя на Uncated, за да не ми лаги. Тя ми лаги. Окей. 307 пинга, 1026-183 спада в момента. Пинговете, които подобно. Виж аз на колко го наточих. Виж аз колко го наточих този. Той човек гнарен нуб. Много е кек такъв като Вейн малко. Фърсбук. Гадет. Ако си направил първия фърсбук на PvP. Къска извиняй, че ти взема неделно. Защото мога да е. Мариане? И на мен така с едно видео ми стана 320p, пък аз го направих на 1080. Да, съм го правил. Това е проблема, защото аз
Да, наистина, това си е проблем. Познах, че древания ще са срещу нас. Той човек Гнар, тук е нуб. Е трети левел, а хето също е трети. Гнар е нуб, казвам ти. Н-О-О-Б. С О и Б. Гнар е труден герой, той искаш пък наскоро. Аз като излезна герой не го попълвам. Това не ме бърка като пускам. То ме игнайтна! Добре, признавам си, че да влезам за хора и си купува героите с ръпа. Дет не може да играе. Мариани каже, че наистина ли правя хубави бърстове? Много. Да, правите много бързо. Такова някакво такова веднага. С който за сега добре се справиш, не си умрял. Ама аз? Ама не се спъми магиите. Защото ти имаш мана. Аз и мах нямаме, така че на нас не е по-лесно. Чакай, аз ще се реколна, защото искам Health Potion. Не, купи си първо малката маска, тази дете е 1400. Hunting Guide? Да. И ако останат пари си купи колички. И с останалите аз нямам останали. Да си продавам ли Boots of Speed или не? Не би си. И чакам за една колба. Аре, една колбичка има. Въй, Пантеон ми ти е първи левел! О, мага! Не дей вика, бе. Той, сета. Аз ще побия и без проблем. Тук до мен има спящи хора. И алелуя, някой да направи друг крил, освен мен. Аз какво да направя, че тук ме бият отдалече и аз нищо не мога да направя, само си фармя. Виж ти колко фарми имаш? Виж аз колко имаш. 8 повече. Какво? Виж късто колко има. Виж аз колко лева съм за спой. Добре. Не гледа. Да, ще ме уби, знам, ама... А на малко ли? Да, много на малко. Честно казвам. Няма е злом. Извините, че фиднах, но просто се изкушил с хелта му. Не, той един не е фит. Фита да дадеш 2-3. Не 2-3, ами 5. Той че е фит. Той един огнар се премести. Към Динокръско. Кръско не се виде. Ти кога си ги използвал с тия кодове? Ти имаш една само. Динокръско. Това не знам как да измискам. Ей сега като дигна 6 и изкачваме като. Даже още сяшим като. Въй. Ама да ни го оцелих. Никой не е на мид. Най-добре. Не ти. Пускал. Гъджо, това го направи. Имаше колбичка, започна има. Майма. Имаш две да. Започна. Ти имаш колбичка. Но и доминьоните ме завърши. Въй. То Пантеон. Пантеон в... Разменили са си нейно. Омага сме за един бъфа слот. Тади я направих бърз на него, Не, нали? беги, пускай, беги. Той човек си използва всичките атаки върху миньоните. Почти всички. Той има 3 атаки. Ама Их, стънна ма този, бе. Доскоро имаме 6, ако искаш да му скоча и да го изритам, искаш? Към тебе. Да, ама не мисля.
И сега още един бърст игнайт. Чакай. Пускай, би миньоните, би бързо миньоните. Пускаш, пусни, ма той се реколват хора. Не, двама са. Не. Няма скачане. Да отида ли да ви хелпна? Не, аз ще ги убим тук. Пускаш мини, знаеш ли къде мини? Ето тук мини и ги уби. Включи им султа. Добре. И ще тръгнем да отбяга. Не ти бе, Крискал. Аз. Не, защото съм по-висок левел и затова, иначе... Не, те са по-ниски. Ще убият, бе! Лъвко. На колко си е? Може ли да не? Може ли? Не! Трябва да направя дабъл! Толкова ли сте тъпи двама? Дори аз си не взех. Тъпана. И ко? То е за мене, молята. Аха. Молята е! Това е мое ли? Ма как че? Аре, вземи го. Не трябва. Нали е твой? Помага. Да те ще казал по-рано. Тапанар. Голям. То се реколва, Аз му скачам си твой. В едната секунда, като мирам. Сега ще репортна. Ага. Репортна или не тук? Добре, репортна. То няма мана. Добре, ама... Кри. Тук е малко. Кога натискаш тези копчета? Ще му гепна колата. Не. Сега, там открито обяснение, тук е пълна серия. Да. Елитарните няма да ви. Още един бе. Така ли бе? То си мисля, че ще избяга. Много тъп. Бойко древни. Оф, не ме интересува, че им задава. Аз почвам древни. Кой ще разбере? Дай поши. Айде. И Криско дойде. Елате да имаше. Криско подгонил. Без да уби. Защото е за мен. Да, по-добре. Защото всички имат такива да сме. Подгони Криско. Чули? Чакай. Криско, дай. Още един. Оф, не. Пантеон е 8 и сега ще разви 10 и ще ме уби. Така че по-добре. Ти нали знаеш билда на Труди мейчката? Да. Тупа някакъв се рекол. Дриван тука. Не. Или Криско за първи път си изгледама.
Това е да изпътим направо. Викла. Нямаше смисъл от това флашва, няма как се да. Коя? Ти ли са флашва? Да. Наскоро. Дойде при мен. Добре. Идвам, може ли да го оставите, Иван? Ако можеш да го хванеш. Добре. Тя му скочи. Ела да му скочиш. Аз ли? Не. Бах ти флашът. Аре. И да. Вай. Не, на малко това Сега какво да си купя? да си купи, Купих си Deadfire Grasp. Не, бекни. Върни го. Void Staff. Не, Abyssal Scepter и бутушките. Sorcerer. Не, Sorcerer са ми тия за Magic Penetration. И бутушки и какви? Тия за Magic Penetration би ти дал. Соркър. Да. Само че нямам достатъчно за тях. Другите да ми оставите един. Много гаден стат 5-2 на PvP. Елате дракон. Елате дракон, бе. Дракон ли? Много... Не бе, много малък левел сме. Абе, аз съм го бил на 5 левел дракон. Да, бе. Не. Бях на 5 човек. И Дрейвън е тук. И Пантеон. Не, сколько? Я да уча да занимавам. Учим да занимавам. Бягай! Бягай! Така. Сега ще изчакам на динар да му слушаш тази форма. Вой! Какво? 3,5 трябваше. 3,5. На 3,5 има много. Това е питано от теб. Благодаря. Бягахме... Това бе, Урис. Коле тъпът аз. Отивам да фарма малко. Вау. Не го взимай. Той аз си го взех. Не искам да ти го вземам. Имам за Magic Penetration обувки. И ми останаха 950. Вау! Гъджет. Омага. Вярно. Динар тук. Аз ли съм най-високия? Да. Това ли го видяли, бе? Това до мен. Чакай да убия шеф. Ще убия барон. Аз съм го убил. Барон. Вой Пантеон дойде. Пустете ми. Сега
чакай да му скоча с дето лотоса. Аз съм фиднат, май. Не, бе. В това ми взе всичките минени. Ой, толкова шотлива от мене, бе. Аз се чувам за Дрейвън. О, добре, чао. Къско отива на село. Кес меня ги... Войволито е трети. Левел. Това ГГ. И това беше зрители на YouTube. Чао!